Здравейте, дами и господа. Ето, да видите. Това са ми двете кучета. Това е Кривчо с червения наградник, а това е, как да ви обясня, а това е Мира. Ето, Мира. Мира, учтивата. Тя е на 3 години и 7 месеца, а той е на 4 години и 7 месеца. Ето. Ако някой има споделена любов към кучета, търся бебе, на 4 месеца да е, ще го взема. Способен съм, имам документи. Способен съм да замина за чужбина с тях. Способен съм. Уверете ми се, аз съм бай Миро. Способен съм, искам да взема кангал. Обичам ви, мили хора. Една за две душа. Ако някой се абонира, абонирай се. Не за мен. Абонирай се, ето ги. Абонирай се за две кучета. Удари един палец. Аз съм човека. Ето. Наживо пускаме. Ето. Оп. Наживо. Наживо да видите. Аз съм на Витушка. Ето. Пащам и хората. Снимам. Да. Абонирайте се. Моля. Абонирайте се. Мира! Хайде. Абонирай се. Слизай от колелото, че са полицайите тук. Абонирайте се. Ето. Ето, един от тях падна с колелото на пеката. Пеката го събори. Падна, его е. Отиват надолу. Не. Това са неспособни хора. Не могат да карат колело. Оп. Не могат да карат колело. Абонирайте се. Натиснете един палец и ударете един палец. Ое! Сега мога да ви изпея една песничка. Чакаре къде, аджила бе, ще ти готвя де, ще ти чиста де, ще ми лъскаш де, много е добре, ще ти пея де, ще говоря де. Какво? Песнички и думи. И ще ти разказвам приказка. Чао! Сега от мене това. Удари един палец за две кучета. Натисни един палец. Камбанка, ще ми виж Фейсбука. Миро Пърча с двете кучета. Ое!